За да извадя кенчето ще ми трябва доста дълга пръчка. Затова ще използвам този телескоп и ето тази пръчка, за да ги съединя заедно с изолиран. Виждате колко дълга стана, може би около 3 метра, даже малко над 3 метра, може би 4 метра. Сега тук бъркам с пръчката и точно с върха и успях да закача кенчето и сега ще го извадя. И нека да видим от коя година ще се окаже. Тук се полакомих да го взема малко по-бързо и за малко да ми падне. Кенчето, както виждате, от старите, но нека да видим от коя година ще се окаже. Кенчето се оказа, че е от 2016 година. Аз мисля, че е малко по-старо, но и това е доста носталгично, защото е от старата опаковка. Виждате колко е запазено и червеният цвят е много красив. Сега ще я изчистя и отива в колекцията ми.